Здравейте! Днеска правим една стълба. Сега ще ви покажем, след като е монтирана, как се манипулира. Стълбата е с 4 рамена. Това е заради височините и размерите, тъй като повечето строителство са нестандартни. Трябва да го сгънеш, за да може да се прибере. Като пакет да стане начинът назад. Така. Така. В случая изпълнението е малко нестандартно, защото не е сложен таван, където обикновено се слага такъв, боядисва се, слагат се полови настилки и тогава се монтират този вид стълби. Но действаме по поръчка. Оставили сме място за майсторите да монтират гипсокартон. Стълбата е в затворено положение. Отваря се с едно приспособление, което се прави ние. Тип прозорец. Сваляме я, за да се пълнат ограничителите, след което почва разбиването на стълбата, която в зависимост от изпълнението на рамената, ето 1, 2, 3, 4 рамо, са по различен начин ги правим механизмите. Опираме на пода. В случая стълбата трябва допълнително да се пререже, защото се изпълнява доста точно да опира, когато е отворена, в зависимост от височината на подовата настилка. Това беше сгъването. Опираме и имаме достатъчно голяма възможност да се качим на тавана. Прибирането става по обратен ред и аналогичен начин. И отново с приспособлението вдигаме, натискаме и завъртаме. Стълбата остава затворена. Благодаря ви за днес. Това е всичко от нас.